решението за бляска на твоя автомобил. Lucky X Pro. Детайл, който се нуждае от освежаване и лакиране. Захабен. Напояваме X Pro апликатора обилно и започваме работа. Винаги работим отгоре надолу. Вижте за какво става въпрос. Нещо уникално, скандално, иновативно, без аналог на пазара. Работите внимателно, не бързате и се стремите да не пропускате. Ето как ще се заближете, обърнете внимание как ще лакира пластмаса. Ето. Това е продукта X Pro. Ето вижте разликата отблизо. Какво беше, какво стана. И то само за няколко минути с X Pro автолак.